Твоему, противен блажести. Спаси, Господи, народа си и благослови наследството си. Към Тебе, Господи, викам, твърдиня моя, не бъди безмълвен към мене. Из посланието на Светия апостол Павла до евреите чтение. Братя, като имаме велик първосвещеник, който е преминал през небесата, Исуса Сина Божий, нека се държим по изповеданието, защото ние имаме не такъв първосвещеник, който не би могъл да ни присъства по нашите немощи, а такъв, който е изкушен, като нас всичко, освен по греха. И тъй нека дъсновено пристъпваме към престола на благодат, за да получим милост и да намерим благодат за благовременна помощ. Защото всеки първосвещеник измежду човеци, избиран за човеци, се поставя да служи Богу, за да принася дарове и жертви за грехове, да може да бъде снизходителен към невежи и заблудени, понеже сам е обложен с немощ и за това е дължен, както за народа, тъй и за себе си да принася жертви за грехове. И никой се призван и никой се сам да не здобива с тая почет, освен оня, който е призван от Бога, както и Аарон, тъй Христос не сам прослави себе си, за да бъде първосвещеник, а го прослави оня, който му е казал: Син мой си ти, аз днес те родих. Както и другата е каза: Ти си свещеник на веки, очи на Мелхиседеков. Мир ти читай.